Законопроектът за личната помощ влиза за обсъждане на извънредно заседание на Социалната комисия в парламента. Документът беше входиран в деловодството на парламента миналия петък. Протестиращите майки на деца с увреждания дадоха 5-дневен срок за реакция на депутатите от всички парламентарни групи, като ги заплашиха с мащабни протести в цялата страна. На днешното заседание са поканени вице-премьерът с ресор социална политика Валери Симеонов, социалният министър Бисер Петков, директорът на Агенцията за хората с уврежданията Минчо Коралски, представители на различни министерства, както и омбудсманът Майя Манолова. Въпреки че законопроектът предвижда достъп до лична помощ за всички хора с увреждания, независимо дали в телковото им решение е записано право на чужда помощ, и въпреки липсата на таван за броя на часовете лична помощ, финансовите разчети предвиждат асистентска услуга за 77 000 души от над 800 000 българи с увреждания, а допълнителният ресурс се равнява на 105 милиона лева годишно. Майките на деца с увреждания са категорични, че палатковите лагери ще останат до окончателното приемане на закона.